Добре дошли в най-премиум предаването за новини, а именно How Haber News. Тук детронирам колоси като телевизията майка, БНТ, BTV, Nova News и други колоси като СКАТ. Също не знам дали СКАТ още работят, но все тая. С огромния ми бюджет от 0 лева. Както виждате, Open Source OBS, Open Source Blender и като цяло съм на Linux, е лоша работа. Във всеки епизод ще ви обяснявам какво е световното положение в България, а то наистина е на световно ниво, както Бойко Борисов обяснява с пиктограми как ППДБ са украли държавата. Така че, нека се прехвърлим на първата ни новина, която ще отразим ever в How Haber News, а именно оставката на правителството през декември 2025 година. Освен ако не сте расли под саксия или не си събирате новините от руски ботсайт за алтернативна медицина, вероятно сте забелязали, че в България има там някакви протести, се изрази някакво огромно недоволство в няколко малки селца из държавата. Нищо интересно, изненадващо решение на правителството на нашия премиер, чието име много хора не знаят. Но, след всякакви заплахи, включително водни уръдия, не се случи, без бюджет, че нямало нещо да стане, стана и без бюджет, невлизане в еврозоната, въпреки че Европейската комисия каза днеска, че nobody gives a shit и влизаме в еврозоната, защото ние по закон сме го подписали. И след всичкото това, Бойко Борисов прави най-правилният ход за себе си и партията си. Както сам си каза, щяха да бъдат заличени. И затова той подаде, както обича да казва, и съобщи, въпреки че той не е премиер, съобщи чрез премиера оставката на правителството. Защото реално Росен Желязков с кухото си подаване на оставката, което между другото звучеше окей, ако нямаш представа, че той реално няма никаква власт, а министър-председател, това би трябвало да е най-важната длъжност в държавата ни. Във всеки случай реално спаси вълната Бойко, която ППДБ успешно яздеше. Защото като цяло не ни показаха проучвания, пък после ни показаха проучвания, пък в деня, в който ни показаха проучванията, когато пунктовете намаляха, изведнъж на следващия ден и то от Market на следващия ден правителството се отказа от своите права. И така, спря вълната, която ППДБ успешно яздеше, секна възможността за критики към Борисов, както и спря възможността на ретарди като Възраждане, БСП и т.н. да се покажат като тотални политически дебили. Това може би корни. Тя все пак е оцеляла след всичките кризи на БСП. Като actually се наложи да гласуват дали свинята и тиквата да са на власт. Защото отчасти, освен че Бойко така като направи, изведнъж не може да се гласува вод на недоверие, защото няма срещу кого да се гласува. Не е нужно политическите партии, някои от които твърдят, че са в опозиция, въобще да си показват кирливите ризи. Така че, честито на всички, нямаме правителство. От тук нататък, на къде? Макар че симпатизирам на топ чат Ивайло Мирчев, на топ чат Елисавета Белобрадова и във всеки случай да топеста в чат с Асен Василев, трябва да споменем, че реално дължат политическата си победа, освен на на Асен Василев и ключовите му реплики. Кой разпореди това безобразие? На Б, тестостеронът нахлул в Ивайло Мирчев в неговия чат Катарзис, защото Пеевски е като дебелото хлапе були, което взима на по-малките деца обяда, обаче изведнъж, като някакъв осмокласник му се отвори на петокласническия гъс,
Вика, не на омразата, така. Та за не на толкова. И това са А и Б. А В е просто, че е безочлив буклук и буквално псува хората, които са несъгласни с него, несъгласни са с това, че се овластил толкова много и така нататък. Така че ще преминем, това е ясно, всички следим новини или поне тия, които сме ходили на протестите, горе-долу са в час, макар че то каква е истинската истина, вече всички ставаме шизофреници, няма значение. Да минем към първата ни тема. Пресконференцията на Бойко Борисов. Гледах 35-минутното обращение на Бойко към своите верни поданици. Неговата, и без ирония го казвам между това, down to earth харизма, защото той бате, това е тъпото. Той е харизматичен. Това е, гледаш го 35 минути и си кажеш, той е като някакъв чичак или даже ако си имал проблеми с баща си, той е като бащица, много е готин. Така че харизматичен е. Като някой в кръчмата, който ти обяснява, фаща като си млад и ти обяснява, тук така седят нещата. Момче, храни се, налягай си парцалите, учи, за да не работиш и така нататък. И те този малко да се хвана в плен в неговия капан, докато си причиних 35 минути пресконференция. Или то не знам ли е точно пресконференция, по-скоро да си облъчва своите хора. Така, той се кръстеше неколкократно, показваше колко мисли за народа, което fair enough, политик е, но се радвам, че ми припомни, че не живея в някакъв bizarro world и той не е корумпиран, а наистина са корумпирани дебили по една ключова реплика в цялото. Правилното решение. Да, кметовете са сърдити, Но, очакват дори бюджета. без известните схеми на ГЕРБ, по-очевадната нечестност на целия му монолог беше, че за 35 минути бащицата не успя да откъсва от устата си думите Делян Пеевски, който беше, как да го кажа, рекламното лице на протеста. Просто Пеевски най-скандалното е, че всички знаем, че има толкова лахове за какъв крадлив народ сме. И как и дори по-софистицирани неща, като приказка за стълбата. Обаче Пеевски е просто стереотипа на ферма за животни. Той просто е толкова одиозен, такава ненаява се сваня. Буквално го набиха, малко се стегна и после почне пак да се ояжда. И пак стана отвратителен. Тоталната мутра. Та така, за пресконференцията на Бойко, бащицата не успя да адресира истинската истина и причина за протестите, а именно Пеевски, който е взел прокуратура, взел е адвокатура или поне САК, взел е Софийския съд, взел е толкова много неща, че сега, освен че всъщност сме в политическа криза, сме институционална. Т.е. Сарафов отдавна не би трябвало да има права. Те му ги отнеха правата. И сега какво става? В която държава сме? Ние нямаме главен прокурор, а държавата трябва да функционира. Това за мен дори е по-страшно, отколкото да нямаме правителство. Някой трябва да води дела срещу хората, които са шибаняци. Така. Да минем на другата страна на палачинката. Радев. Разбира се, Радев иска също да намаже от цялата ситуация. И отдавна се говори за негова политическа партия. Денков побърза да го посече. Трябва да си припомним, че ППДБ реално тръгнаха от Радев и малко му забиха кинжал в гърба, но пък му го забиха по ефектен начин, когато стана въпрос за Украйна. Позицията, която господин Радев изрази, че давайки оръжие, ние продължаваме конфликта, е позорна. Да си припомним за Радев, който очевидно се гласил толкова много време да влезне в политиката, че само малко мандатите иска да притежава и реална власт, освен да размахва юморуци по телевизията. Да си припомним един друг уж културен, но всъщност селски хитрец президент, как се провали, като слезе от президентския пост и се опита да намаже от парламента. Говоря, разбира се, за Георги Първанов и неговата партия АБВ, ако някой си я спомня. Обаче, освен ако ППДБ не си основат клонинг партия в стил НДСВ, която целта й беше да измести Костов,
Атака за популистския ненормален русофилски вод. Те се припокриват. И Тъна, които и те не знаят как успяха да излъжат толкова много хора, освен че явно Слави Трифонов, трябва да се признае, музиката му резонира явно с много хора. Възраждане, които са просто под всякаква критика. Копейки не е глупав, но просто е така. Той просто не може да спре говори глупости. Меч, които няма ги коментирам особено много, защото Руди знае каква върти опашка е. Или исторически парк. Тях не ги слагам толкова като клонинг партия, защото те все пак са някакво чудо. Те са просто пирамида на схема. Така че там обраха гласове, но не знам от кого. Може би от хората, които са ги успяли да ги индоктринират в своя култ. Във всеки случай, ППДБ няма с кой да работи. А те са лицето на тези протести, или поне те са организаторите от политически бекграунд. И какво става сега? Сега сме в оставка. ГЕРБ, които реално са политическия съюзник на ППДБ, поне по идеология и евроатлантизъм, са хванати за тъшаците от прокуратурата на Пеевски. Т.е. Бойко не може да мръдне и не може да е некорумпиран, защото Пеевски ще му пусне всичките знайни и незнайни дела, които седят на трупчета в прокуратурата. Или руската матрешка Радев, която смята, че Крим е на Русия, че Украина просто я се надупи и да си търпи ебането от Русия. Така. И какво правим тук? Никой не знае. Аз просто си нямам хал-хабер. За да сме професионална новинарска емисия, ще разгледаме и по света, не само у нас. Въпреки че няма нищо по-хубаво от нашето село и нашите планини и гори зелени. Trump thrashes European leaders in wide-ranging interview. I think they're weak. Тръмп друго основно за Европа не е казал, ама като му каже деди някой и пошторява и дава пари на американския народ. В интервюто си с Политико Тръмп повтори 2000 late нещата си, so politically correct, не знам в кой свят живее, но общо откакто бях студент вече не са политически коректни европейците и си пускат къвито лавчета си пускаха, когато израствах 90-те, явно сме пак в преходни кризисни времена. I think they don't know what to do. Europe doesn't know what to do. И каза за себе си, къде беше това, да потракаме на клавиатурата, A+, точно така. И каза за себе си, че икономическият перформанс на държавата му с тарифи, където цените постоянно израстват, където собствените си фермери ги преба, като им прати милиарди на Аржентина си белна от диктаторчето приятел. Но икономиката че е чук, въпреки че всичко е по-скъпо в Америка. A+, отличен 6. Плюс, не извиняйте, плюс, отличен 6 по 5 плюса. След като Тръмп се скара на джендърска Европа, докато държавата му реално кулминира в отлична политическа, здравна, медийна, съдебна, институционална, туристическа, между другото наистина искат ДНК едва не вкарат за да влезнеш в Америка, което е скандално, го живеем в гадка вече, и морална криза, фон дер Лайен го смъмри да си гледа в собствената паничка. Директният цитат беше people of this country, ето го. Nobody else is supposed to interfere without any question. Чай това кой го е казал? Да, Commission Chief. Така. И така, докато Европа общо взето се готви за заплахата от война с Русия и се мобилизират цели индустрии за това, се разменят реплики, които who cares. В секцията разнинки, че са от най-добрите,
като какво се случва на някаква панда в някоя държава, зоопарк, последната панда. Бих искал да ви покажа за тол системата новина, защото идват коледни празници, нова година, може да решите да хванете колата, да откарате на някаква виличка, да се наковете като животно и за тази цел трябва да ви винетка. Обаче има известен проблем, защото с въвеждането на еврото на системата на API трябва да бъде поуправена и подготвена. Така че по-важното е, че ето тук беше от 21 часа на 31 декември, това е едното, до 2 часа на 1 януари няма да работят нито една система. Но ако сте такива евроджендори като мене и си купувате винетките онлайн, защото не искате да си говорите с хора, от 22 до 31 декември не може да се купуват винетки онлайн. Така че това е важно, ако сте си планирали да пътувате, вземете си винетката от по-рано, ако нямате и не сте си взела като басове едногодишната. Ако винаги можете да купите преди 31 декември на живо или от бензиностанция или whatever, обаче да, имайте го предвид. Това е първата разнинка. И като разнинки ще се обърнем на една друга тема, а именно изкуствените интелекти. На мен, като човек, който любителски, а вече и професионално следи темата за изкуствени интелекти, нека споменем две неща. Значи едната тема е... Не, това е... Издавам. Това е, да. Едната тема ще е негативна от моята гледна точка, а другата ще е положителна. И разбира се, за негативната тема по убеждение слагам Доналд Тръмп и двамата му хубавци и есмени, които само лъжат по тяхната телевизия. Чуете да порасна още малко мишката, ако я погариш, няма значение. Продължаваме. Тръмп подписва Executive Order, което, доколкото разбирам американската политика, няма никаква стойност, но никой не знае дали има стойност, защото хората така не че го правят. И на nutshell, или накратко казано, ще е федерална политика за какви са правилата за изкуствени интелекти. Което, ако си спомняте, може би, когато неговите фенчета, едно от които прави нацистски поздрав, го приветстваха, когато встъпваше в длъжност, ще би трябвало да ги скефи. Все пак Силициевата долина в момента много пушва, да го кажем на български, изкуствените интелекти, съответно е хубаво да няма правила. Но не всичко лошо е свързано с изкуствен интелект, или по-скоро не всички изкуствени интелекти са свързани с нещо лошо, защото да видим Science какво казва. Science казва, че американските военни, до тук не звучи добре, признавам, и особено DARPA, финансират изкуствени интелекти, за да ускорят моделирането на пандемии. Да се надяваме, че това не е за биологична война, а за биологична отбрана. И съответно, американските военни инвестират в това изкуствени интелекти да могат да моделират как се разпространяват заболявания. И то не какви да е заболявания, а заразни заболявания. Това е хубава новина. Като цяло Земята се е провалили поне човечеството с COVID, но беше easy mode и затова не умряхме. Хубаво е да имаме още неща в нашите инструментариуми, за да се борим с болести. За финал минаваме към спорт. Само, че няма ви говоря за Гонзо и върховенството на българския футбол. Чакай да проверя. Live score, България, table. Не е лига. Live score, България, table, World Cup. На кое място? UEFA Qualifications. Да, точно както си спомням. 6 играни, 5 загубени и да не забравяме, че имаме един равен. Страхотно. Но, ето този убавец
Инфантино, чието име не съм сигурен точно, Янис ли е, как се произнася, подарява на Тръмп гений, подарява на Тръмп наградата на ФИФА за мир. От едно корумпе към друго му подарява наградата за мир. И да, Нобел, тилния, как го кажа, префърцунени хора от Нобеловия комитет, явно, щом те не подаряват награда на мир. Футболният шеф ще подари на Тръмп, чието офис се множат златните артефакти в него. И за това, ето е същинската новина, за това Тръмп каза, че трябва да спрат да наричат американския футбол, т.е. каза, че трябва да спрат да наричат сокър, както американците казват футбол, да наричат футбол, а американския футбол, НФЛ, какво става с него, не знаем. Така че Тръмп прави дори за хората, които живеят на chicken wings и бира, непопулярни ходове. Но няма значение, важното е, че футболът, истинската игра, взима дори в този third world country като Америка правилното си място да се кръщава футбол. И така, това беше спортната емисия. Чао, чао!